Добро утро, хора! От Банско. В момента се намираме в бутикови къщи за гости, момени двори. Като цяло сме тук, защото след малко трябва да тръгваме към хижа Вихрен. Ще покоряваме Вихрен днес. Интересното е, че сме с Хектор, тъй като вчера празнувахме една година, откакто е в нашите животи. И цяла вечер не ни оставя да спим. Явно му беше толкова вълнуващо интересно да бъде в тази хотелска стая. И цяла вечер клак, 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 клак с тези ногти наляво надясно. Как да е? Надяваме се днес да го изморим зверски много. И до вечера да спи доста по-добре. Много е вълнуващо. Времето е страхотно. Вече сме разхвърляли зверски много в стаята, но в един момент ще ви направя един румтор, може би като си съберем багажите. Тук сме с компания, всички сме доста въодушевени. Надявам се да сме също толкова въодушевени, когато се качим горе и започнем да вървим. И да, ще ви взема сна, дано ви е интересно. Аз не съм се качвала на Вихрен от може би над 10 години, но си спомням, че беше доста предизвикателно, особено финала, защото върха е много каменист и като цяло си като скална коза. Но да, ще видим днес как ще е. Хайде, скоро! Искам само да видите колко е голяма раницата, да е жив и здрав слънцето, затова ще я мъкне през цялото време. Реално не е супер тежка, но все пак. Тък му паркирахме на хижа Вихрен. Искам да ви кажа, че ние сме тук в 9.00 и общо взето вече километри надолу се паркира. Имайте го това предвид, принципно е хубаво да се идва малко по-рано, за да може да има къде да си намерите място да паркирате колата на паркинга, но иначе е на късмет горе-долу и общо взето си удължавате малко пътя, ако дойдете по-късно. Но много е красиво. Хеки, какво правиш бе, мишка? Вижте го къде се навря да си почива под масичката. Май не му се ходи. Вече сме в правилната посока. И е бая тегаво. Стръмно. Ма ще стигнем. Вече сме на този етап. Много е величествено. Малко го вързахме, че се разминаваме и с други кучовци. Да няма проблеми. Но му харесва много. Вижте какъв си заек, бе! А? Козичка! Много развълнуван. И чака компанията. Той ближе сега.
Хайде, Хеки! Стигнахме до този пейзаж. Значи тук сме в края на юни и погледнете каква пътека има отпред. Все едно, че сме на Еверест. Опашка. Не знам малко сме с какво би било. Вижте какви красиви цветенца има само навсякъде. Мале, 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 колко са хубави. Тъкмо минахме и големия казан, или поне така си мисля. Тук вече почна да става малко по-тегъл, защото излезе много вятър. И хора, които слизат отгоре, казаха, че е още по-зле, естествено. Така че ще видим докъде ще стигнем. Хейкито за сега се държи добре, мисля, че на него му е най-готино. Ние с почивки и с приятно темпо ще стигнем до някъде. Брав. Да? Айди. Айди, Мишка.
Дай магушканка. Дай магушканка. Той ми облиза очилата. Викам нещо, не виждам като хората. Йоротка, хайде. Йо. Йо. Йоротка. Долу сме. Ето това тук свалихме. След като видяхме козите, Хектор поудя и постоянно дърпа напред. Моите хора са ето тук. На една трета или две трети всъщност компанията ни се обадиха коленете и стана доста тегаво, слизайки по царския път. Защото тук също има доста каманаци и си е екстремно. Но вървим надолу. Според мен имаме още към 30-40 минути слизане и сме на хижата. Въпреки това е топличко, има слънце, имаме добро настроение. Като цяло, доста приятен ден. So far. Виждаме хижата. Almost. Най-сетне стигнахме обратно в хижа Вихрен след малка спънка по пътя наобратно и малко ходене в грешна посока, объркване и връщане в правилната посока. Но сме тука, седнахме на сенчица, сега ще поръчаме освежаващи напитки. Една част от компанията се движи малко по-назад, защото, както казах, коленето се обадиха, но уау, хора. Точно 11 км на последното стъпало на пътеката ми показа 11 км на часовника и денивелация, която сме направили за деня, беше 985 метра. Направо дори не съм си представила. Май съм изгорели ушите. Кажи ми, Миче! Той много иска вече да спи. Искаме да кажем, че сме супер разочаровани от храната на хижа Вихрен. Факта, че е поредното място, на което трябва да си плащаш 1 лев, за да отидеш просто да свършиш човешката нужда. Също така, доста се напълни. Имайте го предвид, като се качвате нагоре. Смятайте си горе-долу към колко часа ще слизате надолу. И общо взето от 4 нататъка, със сигурност бих казала, че е пиков час. Ние малко преди 4 успяхме да слезем, следователно запазихме маса. Храната беше доста мей. Включително шкембето буквално имаше 2 мръвки вътре, като цяло беше доста незадоволително. Но за чисто гладни хора, бърши работа. Брат, ти реално 5 набирания ги прави за около 7-8 секунди. Да, ма нямаше една минута по-напочва. Не, нямаше една минута по-напочва. С 4 си... серия си покапал. Ме, брат ли... Хора, най-сетне се прибрахме. Малко шоколадче. Приобява се къпа. Искам да забележите колко много съм изгоряла, включително на скалпа. Просто трябва да се мажа повторно, аз не го направих. Къпане. Дрямка. И в 9 часа сме на механа. Ега ти, Даниел. След една твърде кратка почивка, но все пак освежаване, тръгваме към нашето любимо място в Банско, Бански хан, за да си хапнем вкусно и много. И Хикито е с нас, естествено. Той е доста чил вече. Вчера беше много превъзбуден. Като цяло беше тегав. Докато днеска просто вече е много изморен. Както всички сме. И слънчас, али така нататък.
и да. Седнахме, салата критикус. Ози. Другите са на ракийки и работи. Много ни е приятно. И много сладичко. Добро утро, приятели! Вече е неделя. Станахме рано-рано, въпреки че аз чувствам наспана. Може би всъщност забравяме факта, че тук се наспиваш по-бързо, защото въздухът е доста по-хубав. Както и да е, много е приятно в Банско и заедахме да разходим кучето и следователно имаме възможността да разгледаме наляво надясно. В момента сме в градския парк, който е супер симпатичен, чистичък. Няма никой в момента, супер спокойно. И след малко ще ходим да закусваме, след като разходим кучето. И да, ето късто фонтанчето отзаде. Искам да видите закуските в Момени двори. Какви размери имат. Погледнете английската закуска, в какво нещо пристигна. И мирише уникално. Здрасти, хора! Ето че... А, виж той човека не е легнал. Тъкмо вече се качваме на околовръстното в София. Прибираме се. Днес щяхме да ходим на още една разходка, но всички бяхме доста смазани. Денетушно решихме, че ще се прибираме да се подготвяме за следващата седмица. Много, много съм доволна от уикенда. Беше звездски зареждащ. Вече ме сърбят краката да ходим на още върхове. Четахме, гледахме и така нататък. Банско също беше супер приятен отдих. Много приятно такова чисто място. Видях, че има изключително много летни събития, които ще се случват, така че със сигурност препоръчвам за всеки, който иска да избяга от София, защото не е чак толкова надалеч. Надявам се да ви е било интересно. Ще опитам да добавя информация във връзка с прехода и ако вие сте ходили или ще ходите, ми споделете в коментари къде го класирате от към други върхове, които сте качвали, защото от тази страна, от която го качихме сега, за мен беше всичко най-предизвикателния връх, мисля, че даже преди Ботев. Да. Окей, целувки, бъдете много здрави, усмихнати и ще се видим отново. Чао!